Здравейте, вие сте с предаването Made in Green с мен, Руселина Петкова. Темата на предаването днес е устойчивото финансиране и предизвикателствата пред ESG отчетите на компаниите. Гост по темата е Надя Елчинова, автор в Климатека и адвокат в адвокатско дружество Deloitte Legal. Преди това обаче, нека да видим и водещите зелени новини. Обединеното кралство прави малко, за да се подготви за по-топлите лета и опасните последици, свързани с горещите вълни, които се очаква да зачестят. Това е заключение на доклада на Комитета за екологичен одит. Според комисията, новите планове в по-голямата си част повтарят съществуващите политики и не показват достатъчна спешност или амбиция. Докладът казва, че екстремните горещини засягат всичко. От производителността на работното място до водоснабдяването и общественото здраве, като само неадекватният или прекъснат сън струва на икономиката 60 милиарда паунда годишно. Комитетът призовава правителството да създаде национална програма за адаптиране на британския жилищен фонд, както към нулеви нетни емисии, така и към топлинна устойчивост. В доклада се посочва, че повече от 4,6 милиона английски жилища са прегряти през лятото, а около 90% от съществуващите жилища в страната ще станат прекалено горещи при сценарии, при който глобалните температури се повишават с 2 градуса. Са по Целзии. Глобалното затопляне, предизвикано от емисиите на парникови газове, уврежда екосистемите и инфраструктурата дори в най-студените страни в Европа. В условията на затопляща се планета, студените вълни стават все по-малко интензивни и по-редки, казва Изидин Пинто от World Weather Attribution. Точно както климатичните промени правят горещите вълни по-горещи и по-чести, те предизвикват студени периоди, които са едновременно по-меки и по-редки, установяват изследователите от WWA. По-мекото време в северните ширини ускорява топенето на арктическия морски лед, докато все по-честите застудявания и размразявания нанасят щети на инфраструктурата и създават по-слоеста снежна покривка, която повишава риска от лавини. По време на застудяването по-рано този месец в шведското село Витанги на 5 януари беше регистрирана най-ниската температура от минус 44,6 градуса по Целзий, най-студената температура през този век в северните страни. Според учените от WWA обаче, без климатичните промени в Норвегия, Швеция и Финландия е щяло да бъде с около 4 градуса по-студено. Правителството на Австралия предложи стандарти за горивна ефективност за някои автомобили. Така страната ще се изравни с правилата, въведени в САЩ преди около 50 години. Предпочитаният от правителството стандарт ще се прилага само за нови пътнически и лекотоварни автомобили. Съгласно предложението на производителите, ще бъде определена средна цена за емисиите на въглероден диоксид за произвежданите от тях превозни средства, като за постигането и ще получават кредит, а за неизпълнението и ще бъдат санкционирани. Според правителството, до 2050 година шофьорите ще спестят 100 милиарда австралийски долара от разходите за гориво. Транспортният сектор е отговорен за 16% от емисиите на парниковите газове в Австралия, като леките автомобили съставляват около 11%. Международната агенция по енергетика заяви, че замяната на конвенционалните автомобили с електрически е ключова част от постигането на нулеви нетни емисии до средата на века. Предаването е Made in Green. Продължаваме с разговор в студиото. При мен вече е Надя Елчинова, автор в Климатека, както и адвокат в Deloitte Legal. Здравейте! Здравейте! Благодаря ви, че сте наш гост днес. Госпожо Елчинова, да започнем от устойчивото финансиране и зеления преход. Какво означава то в смисъла на това, че вече големите компании трябва да предоставят своя нефинансов отчет? Благодаря за поканата. Устойчивото финансиране всъщност представлява опитът на Европейския съюз да отговори на ангажиментите, поети с Европейската зелена сделка, както и с Парижкото споразумение, вследствие на което създава една регулаторна рамка, която цели насочване на финансови потоци, частни финансови потоци към устойчиви дейности.
Всъщност, устойчивото финансиране е именно така нареченото финансиране на прехода или финансиране на устойчиви дейности с цел икономически растеж, който обаче да не въздейства негативно върху околната среда. Има ли връзка и каква точно е тя между нефинансовите отчети, които ще бъдат изисквани от компаниите, които знаем, че голяма част от тях вече правят доброволно, и именно устойчивото финансиране? Да, всъщност част от регулаторната рамка, създадена по повод устойчивото финансиране, изисква от много компании, финансови и нефинансови, да оповестяват ежегодно така наречената нефинансова информация или информация относно устойчивостта. С тези отчети всъщност се цели постигане на прозрачност, за да може компаниите да демонстрират начина, по който оперират, и да демонстрират своя напредък към една трансформация на техния бизнес модел към по-устойчив. По какъв начин се променят, да го наречем така, правилата именно за устойчиво финансиране? Правилата за устойчиво финансиране, можем всъщност да кажем, че промяната, която настъпва, е, че все повече потребители, инвеститори държат да насочват така или потоци капиталови, или да закупуват стоки и услуги от компании, които имат добро представяне по определени фактори, социални, екологични, така наречените фактори за устойчивостта. И всъщност те предпочитат вече да инвестират в такива дейности, които се квалифицират според новата рамка като устойчиви дейности. Тъй като съвсем в края на миналата година стана ясно именно какви ще бъдат критериите, могат ли компаниите вече да се ориентират какво точно се изисква от тях, що се касае нефинансовия отчет, и всъщност кои са най-големите предизвикателства пред тях в момента? Всъщност, регулаторната рамка е подробна. Приети са и стандарти, които регулират докладването. Част от така първия комплект стандарти за докладване на големите предприятия бяха приети окончателно през лятото миналата година. И там всъщност много подробно е разписано какво следва да се докладва по трите теми: environmental, social, governance, ESG, т.е. околна среда, социален аспект и управление. Там всъщност са разписани едни много подробни data points, които указват какво следва да се състави като доклад. Всъщност най-голямото предизвикателство пред компаниите бих посочила факта, че на тях ще им се наложи да събират голям така масив от информация, която може би към момента все още не е събрана на едно място, и може би така не съществуват и каналите, по които да се събира тази информация. От тази гледна точка ще бъде предизвикателно за тях реформирането на вътрешните процеси, така че да се събира тази информация. Това с оглед докладването. Разбира се, трансформацията на бизнес модела към по-устойчив също следва да върви така ръка за ръка с това, с подготовката за това докладване. Откъде компаниите всъщност могат да черпят този ресурс и инвестиции, именно за да преминат към по-устойчиво развитие и да подобрят своите доклади? Най-напред, разбира се, от финансовият сектор. Всъщност, участниците на финансовите пазари също така имат задължения да оповестяват в какви точно дейности инвестират финанси. И следователно, те също ще се целят към насочване на капитали към устойчиви дейности. Да поговорим и за именно малките компании, които ние неведнъж в нашето студио сме коментирали, че те ще бъдат косвено засегнати от това нефинансово отчитане, и въпреки предвиденият за тях срок, който е след няколко години, всъщност те, за да бъдат част от веригата на доставки на големите компании, трябва да предоставят, може би ще бъде изисквано от тях именно и техните нефинансови отчети. Готови ли са малките компании и как биха се финансирали те, за да подобрят своята отчетност?
За малките компании, действително, дори да не попадат в кръга на задължените лица, т.е. не им се налага да подготвят докладване, действително ще се наложи, може би, да събират такава информация относно тяхното представяне по въпроси относно устойчивостта, именно за да я предоставят на свой партньор, който пък от своя страна е задължено лице. При тях се предвижда изготвяне на отделни така стандарти за докладване. Имам предвид за малките и средни предприятия, които са задължени. Това са тези, които се търгуват на фондова борса. Но за тези, които не са, всъщност може да се използва като референция тези стандарти, които са по-ограничени като обхват и на практика внасят една пропорционалност, така че да не се поставя прекомерна тежест върху тези компании относно това каква информация може да им се поиска. Каква е връзката между зеленото финансиране и нефинансовата отчетност на компаниите? Всъщност, така да го кажа, зеленото финансиране отива при тези компании, които се представят добре, така условно казано, във връзка с устойчивостта и демонстрират напредък по отношение на трансформация на техния бизнес модел. Всъщност, това е целта, да се насочат тези финансови потоци към устойчиви дейности. Кои са трите стълба именно за устойчивото финансиране? Да, регулаторната рамка действително се състои от три стълба. На първо място имаме таксономията на Европейския съюз. Тя представлява една класификация на устойчиви дейности и дава едно общо понятие за това какво означава устойчива дейност, като по този начин всъщност намалява и риска от така наречения greenwashing или заблуждаващи твърдения за екосъобразност, тъй като извежда едно общо понятие, което е еднакво за всички, към което всички да се придържат. На второ място имаме стълбът с оповестяванията. Няколко са актовете. Освен нефинансовата отчетност, която споменахме, по регламента за таксономията също има изисквания за докладване на така наречените KPIs или ключови показатели на дейността. В финансовия сектор също така има докладване задължително относно финансови продукти. И като трети стълб, всъщност, това са различни стандарти, бенчмаркове за финансовия сектор главно, които така целят създаване на устойчиви продукти, финансови продукти. Има ли достатъчно средства, които да бъдат вложени в зелената трансформация на компаниите? И откъде могат компаниите да черпят този ресурс? Средства просто ще бъдат насочени към тези компании, които се така представят по-добре. Това е така целта на регулациите и една от целите е всъщност оказване на пазарен натиск, peer-to-peer, между участниците на пазара, за да имат компанията по-добро представяне, по-добър достъп до финансиране, по-добра репутация, също така, която дава и икономическо предимство. Те следва да демонстрират своя преход към устойчив бизнес модел и към дейност, която се извършва и с грижа за околната среда и за човешките права. Навлизайки в етапа, в който компаниите трябва да представят своите ESG отчети, не финансовите си отчети, към какво насочват внимание инвеститорите? За какво ще наблюдават те, поглеждайки един нефинансов отчет? Ами, те ще наблюдават всъщност, зависи от това, което те искат да представят в техните отчети, но ще наблюдават как се представя компанията по различни екологични показатели, например, дали допринася към определена екологична цел,
те са разписани от регламента за таксономията, например, дали допринася към смекчаване изменението на климата, това е свързано с намаляване на емисиите от парникови газове. Също ще следи начин, да речем пример, давам начинът, по който тази компания третира работниците си, дали, например, предоставя изискуемите здравословни и безопасни условия на труд. Също така, какви са управленските структури, има ли адекватни процеси, например, за засичане на корупция, предотвратяване на подкупи, данъчното облагане също така, дали, какви са практиките на компанията в тази насока, дали се спазва законодателството. Това са само част от примерите, които мога да дам, но основно са в трите категории ESG, т.е. околна среда, социален аспект и управленски аспект. На този етап, така поставени критериите, има ли вероятност компаниите по правен път да оспорват част от тях, когато дойде време този доклад да бъде одитиран? И съответно аудиторите намерят някаква нередност? Или тепърво предстои да разберем в практиката? Всъщност тепърво предстои да разберем, защото за самия одит и начина, по който ще се извършва, са предвидени отново стандарти, които Европейската комисия ще приеме. Като първо имаме ограничена проверка, т.е. ограничена увереност, постепенно се преминава към разумна увереност, но стандарти ще имаме до края на 26-та, съответно 28-та, или така са обявени сроковете. И вече, когато така се натрупа и практика за начина, по който се аудитира такава нефинансова информация, ще може да се отговори по-така подробно. По какъв начин ще бъдат насочени усилията към това да се води борба към гринвошинг практиките? И вие, нашите зрители, знаем, че това са практики, с които компаниите прикриват една дейност, именно чрез така известното позеленяване. По какъв начин могат да бъдат хващани, така да се каже, когато се налагат гринвошинг практики? Всъщност, в тези отчети за устойчивост, така не финансовите отчети, всяко едно твърдение следва да бъде обвързано, например, с данни от финансовото представяне на компанията, както и с други данни от доклада на дейността, т.е. твърдението следва да бъде обосновано. Отделно от това се подготвя и друго законодателство, специално за твърденията за екологичност на продуктите и начина, по който те следва да бъдат обосновани. Съответно, компаниите биха носили отговорност, ако представят някакви заблуждаващи твърдения. Трябва ли да бъдат по-затегнати и по-внимателно следени именно гринвошинг практиките на компаниите и как могат всъщност потребителите, самите те, да се ориентират в тях? Ами, всъщност очаква се това докладване, доколкото е стандартизирано, да намали тези практики, понеже какво е устойчиво, ще бъде еднакво за всички, ще има едно понятие за устойчивост, което всички ще използват. И този именно отчет за устойчивостта, той е насочен и към потребителите. Затова има изисквания той да бъде маркиран по определен начин в доклада за дейността, за да бъде лесно откриваем. И там компанията по разбираем начин следва да опише това, което е релевантно за нейното представяне на пазара и въобще за начина, по който оперира. Тоест оттам потребителите ще могат да намерят необходимата информация. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря. Така приключва и предаването Made in Green. Останете с програмата на Bloomberg TV България.